Здравейте, дами и господа! Аз съм Момчил Манчев и продължавам моята подготовка за участието ми в София 24. Отново съм в компанията на Явор, треньор в Priority Sport. Сега, ти като човек, който се занимава с лека атлетика, мисля, че може да ме консултира много ясно и точно на тема как да се оправя с съвременните деца. Защо казвам това? Защото вниманието ми е фокусирано само единствено към таблети, телефони, Майнкрафт и още не знам какво там, а реалните физически занимания остават на заден план. Леката атлетика е кралицата на спортовете и аз силно се надявам да намеря начин да мотивирам моите момчета на 10 и на 6 да се занимават с този спорт чисто и единствено за обща култура и за здраве. Въпросът обаче, какви са нормите във възрастите, през които минават децата, за това какво, кога би следвало да могат да правят и дали съвременните деца всъщност са в нужната кондиция? Съвременните деца са в нужната кондиция за това, което правят в тяхното ежедневие, както ти каза, за таблети и Майнкрафт. Общо взето наблюдение, това, което на мен ми прави впечатление в моята практика, е наблюдението на родителите върху децата им относно движението се изчерпва до там с това, кога те са проходили. С това не свършва изграждането на двигателното развитие. Аз много рядко съм чувал някой да каже: моето дете направи скок с 2 крака днес, или направи скок от 1 крак, или го видях да бяга. Всъщност ходенето е така началото на локомоторните движения, които са свързани с придвижването на човека в пространство, които са скокове, бягания, прескоци и така нататък. И дори не в някаква много така съвършена форма, всеки човек, всяко дете трябва да ги усвои до някаква степен, тъй като както постурата на човек и гръбначните изкривявания са част от начина, по който се движиш, както бебето трябва за да стабилизира тялото си, то трябва да се научи да се обръща от корем на гръб, да вдига главата си. По този начин ти активираш мускулите на гръбначния стълб, след това на 4 крака да лази, защото примерно хората не започват, значи те се степенуват да ходят, защото нещата се степенуват по трудност. Това е все едно, ние си пишем програмата, с която си управляваме движенията. Но това не свършва с ходенето. Разбирам. Окей, с подготовка мисля, че няма да има проблем. Примерно аз и моите момчета направим семейен отбор в София 24. Колко малки деца могат да участват в това уникално благотворително начинание? 24-часово отборно бягане. Колко могат много малки деца, тъй като самата инициатива, всеки се справя, всеки участва спрямо възможностите си. Така че просто ти като по-зрял мъж ще трябва да износиш по-големия гърбуч. Няма никакъв проблем, ще се справим. Благодаря ти. Дами и господа, продължаваме с нашата подготовка за София 24. Чао, до следващия път.